Днес в рубриката «Перспективи» ще ви разкажем за живота в една от най-спокойните държави на планетата. На пето място, според глобалния индекс на мира за 2015 година, се нарежда Швейцария. Вече 9 години от 2007 година насам, всяка година Институтът за икономика и мир измерва спокойствието на живота в различните страни на базата на външни и вътрешни мерки чрез глобалния индекс на мира. Според докладът на института, който съдържа списък на 162 страни в света, спокойствието в тези държави се измерва въз основа на 23 показателя. Сред тях са тероризъм, насилие, разходи в сферата на отбраната, дейността на полицията, растът на престъпността, както и нагласите на управляващото правителство. Въпреки че светът става все по-жесток и конфликтен, според глобалния индекс на мира има 5 изключително мирни страни в света, където хората живеят без големи притеснения. Любопитно е, че за 2015 година България се нарежда на 32-ро място в доклада, а на 5-то място сред най-спокойните държави в света за изминалата година е Швейцария, която за 2014 година оглавяваше третия годишен световен индекс на щастието, изготвен от Мрежата за решения за устойчиво развитие, създадена по инициатива на ООН. Според доклада, тайната на щастливите и здрави хора в Швейцария е, че властите се грижат много добре за населението. Те са инвестирали значителни средства в достъпа на хората до отлично образование, здравни услуги и високи трудови доходи. Швейцария е една от най-богатите страни в Европа, въпреки липсата на природни богатства и силно ограничените обработваеми земи. Територията на страната е около 41 000 квадратни километра, като планините заемат около 2/3 от цялата й територия. Швейцарската икономика дължи високия си стандарт на развитие на няколко основни фактора – либералната икономическа система, стабилната политическа система, тясната обвързаност с чужди икономики, особено с тези на съседните високо развити страни, много добре организираната и функционираща образователна система, която осигурява тясна обвързаност на образованието с икономиката и не на последно място – изключителното ниво на развитие на инфраструктурата в страната. Местният пазар, предвид малката територия на страната, е ограничен поради тази причина и икономиката е силно експортно ориентирана. Швейцария е една от страните в света с най-висок дял на външната търговия в брутния вътрешен продукт. Запазването на високото ниво на конкурентна способност на икономиката се дължи на обстоятелството, че е базирана не на масовото производство, а на производството на висококачествени с висока добавена стойност продукти. Ограничената суровинна база обуславя исторически развитието на отрасли на обработващата промишленост, като химия, металообработване, машиностроене, приборостроене, фармацевтика. Това обуславя високия дял на вноса на суровини в страната. Наред с тях най-добре развитите отрасли в Швейцария са банкерството и финансовите услуги, транспорт и логистика, както и туризма. Един от първите въпроси, които си задава чужденецът, попаднал в Швейцария, е защо всичко е толкова скъпо. Отговорът е сложен за обяснение и най-общо е свързан с стратегически правилното икономическо поведение на страната през последните 150 години. И ако хранителните продукти в магазина са около 2 или 3 пъти по-скъпи от тези в България, транспортът е няколко пъти по-скъп. Така двупосочното пътуване от Берн до Женева или общо 320 км с влак струва около 100 франка, а началната такса на таксито е 7 франка плюс 4 франка за всеки километър. Логичен е въпросът колко получават работещите швейцарци и какво могат да си позволят като разходи, за да се наредят на първите места в класациите за щастие и спокойствие. Отговорът пак е сложен, тъй като има добре платени и не толкова добре платени професии. Статистиката показва, че над 50% от работещите получават над 5000 франка месечно. Учителите, например, получават около 7000 франка, а журналистите във вестниците около 8000 франка, ако са на пълен работен ден. На пръв поглед парите изглеждат много, ако ги сравняваме с България, където средната работна заплата е около 460 франка. Швейцарците обаче имат и доста разходи. Ако получавате в Швейцария около 7460 швейцарски франка месечно,
За социални осигуровки ще ви отдържат около 1188 франка и почти толкова ще внасяте за здраве. Когато имате нужда от лекар или медицинска грижа, трябва да платите 10% от стойността на услугата, а всичко останало е безплатно. 250 франка са помощите за дете, а семействата на деца с увреждания получават допълнително от държавата още 1000 франка на месец, защото за тях е трудно да работят на пълен работен ден и трябва да си стоят повече вкъщи. Около 2200 франка е разхода на 4-членно семейство за наем на жилище и данъци. Приблизително 1200 франка са разходите на такова семейство за храна. Около 80 франка са разходите за ток и газ, а за транспорт 140 франка. Няма училищни такси. Оказва се, че въпреки привидно големите доходи, много от семействата в Швейцария трудно се оправят с месечния бюджет на домакинството. Като коледен подарък, през декември работещите получават 13-та заплата. В Швейцария мъжете се пенсионират на 65 години, а жените на 64. Системата е три стълбова, като първият стълб гарантира минимална пенсия от 1175 франка, а вторият стълб около 2500 франка. Третият стълб е доброволен, но вноските в него гарантират висок стандарт при пенсиониране. В Швейцария, подобно на България, винетките са задължителни. Това важи за всички първо и второ класни пътища. Винетка може да бъде закупена само за период от една година, валидна от 1 декември на предходната до 31 януари на следващата година, 14 месеца. Допълнително се заплаща и цената за преминаване през тунелите. За разлика от българите обаче, швейцарците винаги отстояват правото си на решения. От градинаря до професора те знаят, че всичко зависи от тях. Трудно биха разбрали смисъла на един често повтарян у нас въпрос: какво прави държавата за мен? Швейцарецът просто ще отговори: държавата, това съм аз. Имам нужда от решение, а не от помощта на държавата. А важните за обществото въпроси решават с референдуми, на които имам изключително висока активност. Така, например, в Швейцария има забрана за строителство на нови минарета. Забраната е била въведена през 2009 година, когато на референдум 22 от общо 26 кантона и 57,5% от гласувалите граждани са гласували за забраната към джамиите да се изграждат минарета. През 2011 година Европейският съд по правата на човека в Страсбург потвърди забраната на швейцарските власти да се строят минарета на джамиите. Искът бе подаден в съда в Страсбург от алжиреца Хафит Уардири, говорител на Женевската джамия и съосновател на фондация Interknowing, според когото забраната е дискриминационна и нарушава Европейската конвенция за правата на човека. Съдийският състав обаче постанови, че жалбоподателите не могат да бъдат смятани за потърпевши, както и че не са представили убедителни доказателства, че забраната им е причинила практическа вреда. Така в Швейцария само 4 от всички джамии имат минарета. Отново с референдум швейцарският регион Тичино в началото на 2016 година беше предприета крайна мярка, която ограничи носенето на бурка на публично място. Ако служител на реда види там жена с така наречения хиджаб, който закрива напълно лицето й, той моментално ще я глоби с 9200 евро. Италианско говорещият кантон забрани бурките в магазини, ресторанти, публични сгради, както и зад вулана на колите. Няма да бъдат правени изключения за туристи, но са разрешени маските и каските. Почти две трети от населението на кантона гласува за забраната на бурките преди две години на специално проведеният референдум. Пряката демокрация в Швейцария позволява референдум за всеки въпрос, стига да се съберат определен брой подписи. Швейцарците казват: тези, които искат да се интегрират, са добре дошли, добавиха инициаторите на подписката. Но тези, които не зачитат нашите ценности и искат да си изградят паралелно общество, базирано на религиозни закони, не са добре дошли при нас. А в страната има около 40 000 жители, които изповядват исляма, и те представляват 5% от населението. Швейцарците не проявяват особена любезност и към гастарбайтерите от България и Румъния. Във форумите наши сънародници разказват за живота си в тази страна.
Според госпожа Николова, тук ние българите не сме с добри позиции за разлика от комшиите ни в Турция, макар че не са от Европейския съюз. Работим без договори на черно, както се казва. Иванка пише: работата в Швейцария се намира трудно, но ако веднъж си намериш и си старателен и добър в работата си, си добре. Иначе, като навсякъде, и тук взе да се усеща кризата и много хора са по бюрата по труда и си търсят работа от самите швейцарци, но да си кажем откровенно, те са мързеливички и много си подбират работата. На друго мнение е Тони. Единственото, което наистина ми липсва, са родителите и приятелите. Ако можех да си основа едно село тук и да ги събера да живеят в него, щях да се чувствам перфектно. А според Катя, когато преди 10 години за първи път стъпих на швейцарска земя, ми направи впечатление чистотата на улиците, липсата на дупки, осветлението и блясъкът на витрините дори в най-забутаното село. По време на едноседмичния си престой през лятната ваканция бях потисната от затвореността на хората и скучния им живот, но като се върнах в България и се сблъсках с тамошните си проблеми, скуката в Швейцария ми се видя бял кахър. Сега не съжалявам, че си селих от родината. Както много емигрирали българи, обичам родината си, но мразя държавната й уредба. Когато се сблъскам в Швейцария с открита неприязъм към чужденци, винаги се сърдя не на местните, а на своите. В края на краищата швейцарците са си у дома, а мен никой не ме е канил. А и швейцарците може би имат основание да ни недолюбват. Кой ще спре с краб българите? Този въпрос зададе швейцарският вестник Блик през май 2015 година и разказа любопитната история на български предприемачи, които действат в сивия сектор. Центърът на бизнеса е в градчето Херцоген-Бозе с 7000 души население. Макар че е световно неизвестно, той е в стратегическия център между столицата Берн, часовникарския мегаполис Биен, Люцерн и Арао. В Херцоген-Бозе е започнали да пристигат съмнителни бусове с българска регистрация. Престояват известно време и се прибират. По-късно любопитни журналисти установяват, че нашинците се занимават с изкупуване на стари автомобили и електроуреди за скрап. Част от вещите предават за вторични суровини на местни преработватели, други си отнасят в България, разказва онлайн изданието на Блик. Тази дейност обаче автоматично ги квалифицира като предприемачи, бизнесмени, които подлежат на регистрация, плащане на данъци, осигуровки, проверка на имуществото и други. Да, но нашенци са намерили вратичка в швейцарския закон за 9 дни. В Швейцария до 9 дни човек може да развива икономическа дейност, без да го ловят всякакви регистрационни режими. Затова и нашенците прилагат схема на постоянна ротация. Потвърждава го пред изданието и техният хазяин от Херцоген-Бозе, който им отдава под наем апартамент и отделна стая срещу общата сума от 1450 швейцарски франка. Човекът изповядвал принципа, че щом наемателите не създават проблеми, не му е работа да им се меси. Но признава, че обитателите на жилището постоянно се менят. И как няма да е иначе, защото 90 дни е максималният престой за туристи от България. След това е необходимо човек да се регистрира в полицията и общината. За момента обаче в Херцоген-Бозе не е регистриран нито един българин. Има и друга страна на монетата. За да ни уважават, първо трябва да се научим да се уважаваме самите ние. Защото сред феномените на българската емиграция е, че хора с висока квалификация, като инженери, медицински работници и учители, са готови да работят при добро заплащане ниско квалифицирана работа в чужбина. Това наблюдение се потвърждава и от изследователката доктор Марина Рихтер от университета в Фрибург, Швейцария. Там е било направено проучване сред 5200 български емигранти с всякакви професии – музиканти, земеделски работници, детегледачки и други. Резултатите показали, че в много от случаите позиции на ниско квалифицирани кадри са заети от добре образовани българи. Марина Рихтер е гласувала против въвеждането на квоти за чужди работници на провелия се преди години референдум в Швейцария, но смята, че българите няма да загубят много от това решение. И без това българите и румънците в Швейцария са третирани като трудови мигранти от страни извън Европейския съюз, посочва изследователката. Така че няма защо да се учудваме, че в началото на 2016 година от най-високите заплати и атрактивни оферти за работа в чужбина се предлага от Швейцария. Но
В държавата на правилата и банкерите търсят българки за домашни прислужници срещу месечна заплата от 1950 евро чисто. Офертата е обявена за детегледачки, но семействата изискват, освен грижата за децата, гувернантката да върши домакинската работа. Чистене, пазаруване, пране, приготвяне на вечерята. Прислужницата живее в дома на семейството и се храни там. Поемат и се всички видове осигуровки. Договорите са дългосрочни и от тях могат да се възползват жени от 25 до 60 годишна възраст. От кандидатките се изисква висше образование, говорим немски и английски език, както и да имат шофьорски книжки. А ако сключите брак с местен гражданин, това не оказва влияние на статуса ви. С разрешително тип Б имате право на работа и социални осигуровки и задължение да плащате данъци, като всички останали швейцарци, но нямате право да гласувате. Процедурите за кандидатстване за швейцарско гражданство са две – стандартна след 10 години пребиваване с разрешително Б и опростена след 5 години брак с местен гражданин или ако си роден в страната. Трябва да имате и трима швейцарци референти, а процедурата отнема до 2 години. След като ви поканят на интервю, на което ще ви разпитват от това за какви вестници сте абонирани през любимите ви ресторанти, магазини и храни, до това кои филми и телевизионни предавания предпочитате, за окончателен отговор ще чакате още 6 до 7 месеца, най-малко. Защото факт е, че Тина Търнър получи швейцарски паспорт след 20 години чакане.